Доколко духовността има място в интернет пространството? Всяко едно нещо, което правим с любов, като задължение, хоби, дали ще е нещо, което наистина е изключително духовно извисено, под една или друга форма то присъства в онлайн пространството. Когато говорим за истинска духовност, тя няма много особено място в онлайн средите. Тук пошлостта в онлайн средите, когато говорим за духовност, граничи с една пошлост, която се правят нещата на всяка цена, за много пари, но духовността изисква не просто смирение, едно притихване към теб самия. Ти обаче, достигайки през онлайн пространството до определен специалист, до определен ретрит, ние имаме потребността нещата да фигурират и да се афишират в онлайн пространството, но някакси има един момент, в който да бъде не толкова афиширано. Защо трябва да афиширам колко награди имам в онлайн пространството? То си е за теб, хората са гласували за теб. Доверили са ти се. В днешно време духовността и доверието спрямо човешкия фактор, това какво аз избирам, къде и по какъв начин да се развивам, е най-скъпата монета.